Здравейте, приятели! Днес, този следобед, мисля да пробвам транспортното спиненгче, което ви показах преди няколко дни. И да видим ето тук на този водоем как ще се представи, въпреки че днес е малко ветровито. Ще видим как се представят малките акциики, с които разполагаме на върховете на транспортния спининг. И така, както виждате, спирам се тук. Ето го спинингчето къде е. Ето го. Вижте къде си влиза. Идеална транспортна върица. Просто е перфектна за багажника, с който разполагам. И така, нека да видим, ще улови ли риби и какви. Така, пристигнахме на мястото, където мисля да риболувам. Има доста вятър, въпреки че сме в чашата на язовира. Това заливче като че ли е малко по-спокойно. Ето го, ще видим. Ще бъде тегава работа с малки джигове, ама нека да пробваме да видим какво ще стане. И така, нека да започваме. Бързал съм, слагам един фиш за начало и да нека да пробваме. Спининга е много мек, въпреки че е екстра фаст. Сега ще видим за какво става въпрос. Предполагам по-бавно да пропада. Когато има и вятър. Спининга е много лек. Комплект с малката макара. Направо е като перо. Да видим дали ще ги хваща. Чувствам се добре при малката, което е 7 грама. Ползвам стандартната техника с 2 1, 2, 1, 2, 2. Да видим как ще реагира. Въобще нещо ще реагира ли. Ето. Първа рибка. Първа рибка. Ето я. Оп. Идеално. Както видите. Ето, перфектно се усеща. Просто е перфектен. Голямо удоволствие. Ето. Костурче не е малко, от най-малките, среден размер. И как е налапал? Ето го. Ай, давай да играеш. Това е първа риба на транспортния спининг. Чудесно се усеща, трябва да ви кажа.
много е чувствителен и прави кеф. Тая малка рибка уникален кеф прави. Ето я. 1500 макара с 2 метра. Джон Ско. Китайски екшен герой. Айде, продължаваме риболова. Ето. Още една рибка фанах. Смених малките глави заради вятъра с по-голяма 10 грамова. И удар не закъсня. Мисля, че е малък костур. Нека да видим. Може да видите колко добре се оплъва въресата. Голямо удоволствие прави. Голям кеф. Натиска се. Ето. Ще идва. О! Бяла риба. Ето е, приятели. Бяла риба. Оп. Ето. Перфектно. И прътчето спокойно си я извади. Апа! Аз си мисля за костури, а пък тя се хвана бяла риба. Ето е, приятели. Маломерна бяла рибка. Ето е 10 грамовата глава. Както ви казах, веднага я смених, защото имаше вятър. Трябва да се нагаждаме спрямо. Ето го и силикона. Това е една варуна. 3 см, мисля, че 3,5. Ще такова с 10 грамова главичка, офсетна кука. И ето е бялата рибка. Красавец. Браво! Айде сега да я пуснем. Не, преди да направя една снимчица. Така. Да я направя една снимка. Красавица. Така. Айде да я пуснем да си живее. Да стане голяма и да прави кеф. Айде. Айде, рибки. Айде. Да прави кеф. Какъвто ми направи на мене. Сега. Мога да ви кажа, че китайската върица е перфектна. Дори не мога да ви опиша какъв кеф е. Аз до сега съм нямал ултралайт въдица. Винаги съм въдиците ми за джиг са с по-големи акциики. Нещо от рода на 7.24. Но са по-сериозни въдици. Докато това си прави кеф. Направо си прави кеф. Браво. Ето я. Нещо много важно трябва да отбележа. Този водоем има доста камъни и скали, които са покрай брега. В такъв случай задължително трябва да се риболува с прикрита кука. Не с стандартната джигова глава, с градена кука. За да може да не се захваща за камъните, защото е проблем. Доста късани иначе ще има и се разваля кефа на риболова. Заради това, като видите такива условия с каменисто дъно, той ще го усетите още на първото или на второто замятане. Си сменете, ако сте с обикновена джигова глава, с градена кука, си я сменете с нещо, което крие куката. Дали ще са примамки фиш с
тяхните глави и куки, или ще си слагате улово чебурашки с офсетна кука, която да се скрие в силикона и по този начин да намаляте вероятността да хванете някой камък или някой скаличка. И така. Другото, което е, въпреки че в момента това правило малко беше изключение с този силикон, на който хванах бялата риба, но по принцип, когато водата е така бистра, както в момента, и е слънчево времето, се стремете да слагате максимално естествени примамки, които се доближават до естествените популации на рибки в водоема. И естествено, ако водата е мътна, облачно е времето, слагайте примамки, които са с ярки цветове. Между другото, доста риба играе по брега. Скачат, но това според мен са мирни риби. Този водоем има много добра популация на тулстолоп, на шаран, на каракуда. Така че предполагам, те играят отгоре в момента по... Както е възможно и някоя бяла риба да гони. Но предполагам, че повече са мирни риби, които така хубаво се изпляскват във водата около мен. Здравейте, приятели! Завърши риболова, за който бях дошъл. Не беше толкова успешен, колкото ми се искаше, но успях да тествам успешно транспортната върица, малкия спининг, лайт спининга с хванати риби. Мисля, че такъма, който се получи с него и с малката макара, с тънкото влакно, се получи добре за това, за каквото съм го взел. А именно, да си бъде една транспортна върлица в багажника и да ви е винаги под ръка. Това е всичко от мене. До нови срещи!